Познавам доктор Воев от цяла вечност, но му се доверих в един много ранен етап от неговия професионален път и съм щастлива, че съм го направила тогава, защото в годините успях да видя, че това е човек, който наистина се развива. Особено и след като направиха партньорство с доктор Мирчева, бих казала, че това е един топ екип в тяхната сфера. Крум винаги е бил наистина топ, включително и с последните два мъдреца, които ми извади. Дълги години ме притесняваха и наистина след една немалка битка с тройни корени и усложнения, докато доктор Мирчева ми е много витална, но въпреки цялата й нежност, буквално съм възхитена от начина, по който реши проблема с едни оголени шийки. В момента, в който си тръгнах, вече тях ги нямаше и следа. Специален метод на работа, който знам, че тя е въвела от практиката и в Италия, така че мисля, че в съвкупност двамата са наистина страхотни. Абсолютно спокойствие, може би защото и двамата наистина го владеят и особено професионализма. Пожелавам никога да не спират да търсят най-доброто за своите пациенти, за нас, защото вярвам в тях и вярвам в това, че е важно да обръщаме внимание на своето здраве и в частност на здравето на нашите зъби.